Каним. А сега преди новините, Димитър Главчев от президентството е говорил служебният премиер по тема, свързан с организацията на изборите. Да го чуем преди новините. Здравейте, здравейте, добър ден. Добър ден, честит празник. Какво се говорите с президента толкова време? За изборите ли? Стана въпроси за избори. Има много неща си говорихме и за международното положение, както се казва, и вътре, разбира се, в държавата вътре. Един премиер, започва предизборната кампания от утре. Каква кампания очаквате? Буквално преди един час президентът призова партиите да работят така по време на тази кампания, че националната кампания да не заглушава европейската. Аз по-скоро бих казал да бъде честна и прозрачна кампанията, малко да понамалят градуса на напрежението, ма как? Кой съм аз да дам съвети на политическите партии? Как да ви подготовката? Има ли някакви предизвикателства пред вас? Точно месец до вода. Вчера разбрах за едно предизвикателство и аз ще ви го съобща сега. На тези избори от изборните протоколи ще бъдат обработени три пъти повече числа, отколкото на предишните избори. Три пъти, забележете, повече числа, а броят в риковете е същия, което от сега трябва да знаете, че ще доведе до закъсняване на официалните резултати. И за да няма спекулации, че нещо се прави на тъмно, просто ви съобщавам този факт. Добре, не може ли нещо да се направи? Няма как да се направи. Определена е числеността на риковете по изборен кодекс. Да, така че да знаете, много сигурно ще положат максимални усилия хората, които са членове на избирателните комисии, но нека да не се нагнетява напрежението, че се бавят резултатите в резултат на някакви други практики. Просто това е фактът. Три пъти повече числа трябва да бъдат въведени от протоколите и всичко идва от това, че дори в райони, многомандатни избирателни райони, които са с малко мандати по националните избори. При тях за европейските избори числото на кандидатите е един и същи в малките по националното за национално законодателство и в големите. Листите за европейски парламент са с една и съща численост и оттам идва и това. Но как ще избегнете момента да не се стигне до хаос? Именно вие сам казвате, че има три пъти повече числа с същата бройка хора. Ние каквото зависи от нас, ще го направим. Ние всъщност какво правим? Ние логистика осъществяваме и сме до деня на изборите. Оттам насетне поема Централната избирателна комисия. Ние следим да няма купуване и продаване на гласове, където да се намесим. Само да дефинираме. Какво значи закъснение? Казаха ли ви Това ще спекулираме. Нямам как да кажа колко. Така че нека питайте всъщност от ЦИК. Ние сега и с тях ще говорим какви са тяхните очаквания. Аз се надявам да се справят и съм сигурен, че ще се справят възможно най-краткия срок, но бъдете и малко по-толерантни, обществото. Да, аз чрез вас призовавам обществото за повече толерантност, тъй като трябва да се влезе в положението. При положение, че това са фактите. Закон обаче, изборните резултати трябва да бъдат обявени до 48 часа след края на изборите, което означава... Аз мисля, че ще се справят. Не искам да говоря от тяхно име. И виждате, че и въобще и тези предварителните срокове са малко по-сгъстени, но за сега се движиме всички заедно в график. И аз си мисля, че ако работим всички институции в синхрон, и резултата ще бъде добър. Как ще работите, за да ограничите купуването на гласове? Като спазваме закона. Поглед към Северна Македония, така убедителна победа на опозиционната ВМРО, която е известна с антибългарската си риторика. Какъв е вашия коментар? Очаквате ли отношенията с София, Скопие да стигнат точка на замръзване? Питам и в качеството и на външната. Те още нямат окончателни официални резултати. Нека да изчакаме да видим и какво правителство ще се формира. Надявам се, както винаги сме се надявали, и те да
да продължат европейската си перспектива. Ние от своя страна повече отстъпки няма на къде да правим. Общо повече, че позицията, която имаме, тя е общо европейска позиция и на нашите приятели от Северна Македония сигурно им е ясно, че ако не спазят изискванията за приемане на членство в Европейския съюз, няма как да се получи. Okay.